Пловдив е вторият по големина град в България. В Пловдив се намира квартал Столипиново, който е най-големият ромски квартал на Балканския полуостров. Повечето от ромите са неграмотни и безработни. Тук процентът на престъпността и проституцията е изключително висок. За някои единствено общностната подкрепа е тази, която ги спасява от криминални прояви. Здравейте! Казвам се Мария Шишкова и съм маркетинг експерт в Фондация Национален алианс за работа с доброволци. Ние искаме да изградим шивашкото предприятие в ето тази сграда, което е част от комплекс за социални услуги в град Пловдив. В това помещение от 140 квадратни метра бъдещите моделиери ще придобиват своята професионална квалификация по шивачество. Тениски, шапки и различни изделия от текстил. Всички приходи ще се инвестират в шивашкото предприятие, за да може това малко ателие да се разраства и да дава шанс на повече млади хора да работят и издържат себе си и семействата си. Нашата цел е тези млади хора да намерят своята мечта на работа след професионалното им обучение в социалното предприятие. С тези млади хора, като ние, това може да бъде едно ново начало. За да се случи всичко това, ние не се нуждаем единствено от шивашки машини, ножици и платове. Необходими са професионален мениджър, опитни обучители и компетентни социални служители. Национален алианс за работа с доброволци ще съдейства на тези млади хора да се реализират в големи текстилни предприятия. Наши компетентни социални служители ще ги подкрепят през първите им години на реализация на пазара на труда.